Аз в момента съм кандидат за кмет, освен че съм действащ кмет. Това за мен е като състезание, което е моето, което трябва да извървя този път и в крайния момент на 29-ти да видя резултата. Лошото на това състезание е, че то реално не зависи в момента на в пика, в датата, в момента на в който е уж най-важен, не зависи в този момент от теб. Не зависи колко бързо бягаш, колко високо скачаш или аз нещо точно от него ден нещо да направя. Зависи от подкрепата на хората. Хубавото на това състезание обаче е, че съм имал възможност да работя за тази подкрепа и реално да съм с хората. Тоест, на първите избори беше доста трудно, защото хората не ме познават и нещата бяха повече в сферата на това каква личност си, да ти се представиш, да говориш, да спечелиш доверие. Момента обаче днес за мен е по-вълнуващ, по-емоционален, защото ако не спечелиш доверие, казваш, окей, нали, тези хора не съм успял да ги убедя. В момента аз вървя към оценка. Точно като на състезание. Трябва да получа оценка. И затова момента е изключително за мен емоционален. Опитал съм се, затова ви казах, че ще съм кратък, здрави, да бъда в тези 4 години, въпреки всичките трудности, въпреки че от тези 4-2 беше забранено да се събираме, да има състезания, да има културни и спортни мероприятия, във всяко време, в което е било свободно това нещо да се случва, аз се опитах да направя две неща. Първо, средствата за спорт да не бъдат само тези, които се разпределят в програмата, които всички гледат и делим една рибка всяка година с нея, нали, да се дадат на спортовете. Тези средства сме гледали според възможностите и обстоятелствата се увеличават. Но успоредно с това съм гледал и мисля, че това стана. Да бъда като кмет до спортните клубове. Не само, това е много общо да го кажеш, до състезатели, до децата, до възрастните, в моменти, когато те са имали моменти на напрежение. Дали малко преди това, дали малко след това, опитах се да бъда морално волево до тях, да се усети, че състезателя не защитава само честта своята, само честта на треньора си или на клуба. Винаги съм им го казвал. А че реално, битките винаги са и за нашата общност. И това съм го говорил на децата, на по-възрастните, на младежи, които ме превъзхождат всякак, психически, морално волево. Това са хора, които всичките са ме превъзхождали. На всеки един, на когото стисна ръката, съм го усещал това нещо. Нали, хората си мислят, кмета това ма. Не, тези състезатели във всички видове спорт са ме превъзхождали. Всеки път, когато стисна тяхната ръка, съм усещал, че това е много по-голяма сила от моята, която е тук в Русе. И съм се опитвал общността да усети тази подкрепа. Конкретни неща няма да говоря. Каквото сме успели да направим, то е ставало видно всеки петък. Мисля, че това с отчетите ще продължи, независимо дали аз ще бъда избран за кмет или някой друг от уважаваните от мене наши съграждани, които са решили да се кандидатират за кмет. Но това стана добра практика да се показва какво се свършва, защото хората трябва да знаят. И сме показвали. Много неща остават недовършени, някои дори не започнати, както с академичното гребане, нещата там са изобщо, те тренират в гората. Като сравнявам едни с други, има на страшна ситуация различна. Нали, сме допуснали това във времето да се случи. Но за всеки един въпрос, който може да бъде поставен, дали е за течащ покрив все още, или за база, която липсва и децата тренират и младежите в гората, имам абсолютно точна представа какво трябва да направим, така че не са извървяни малко крачки, но още има много да направим. Моето днеска послание е това. Аз се обръщам с молба да бъда подкрепен, да продължа своята работа. Като давам възможност, ако искате, и за въпроси, за разговори, но моето послание е и нещо друго. Тренировките и амбициите и смелостта на клубовете и исканията към нас и към държавата
трябва да бъдат все по-големи. Защото то се получава като на принципа на, на вашите амбиции. Вашето искане създава след това способности, за които ние не сме мислили, че можем да ги намерим. Както стана, тук е Евгений, само че се измести, сега и директор е на спортното училище. Ами когато той ми каза да правим световно първенство по гребане, и аз си представям оная среда, в която бях, не съм си мислил на момента, нали, приех така, викам, ми трябва да го помислим това, онова. Обаче след това ти почваш да развиваш енергия, която не си си представял, че имаш. Когато някой от вас си постави амбициозна задача и той ли я сподели, аз се убедих, че тогава се променя време-пространство. Абсолютно е възможно да стане, стига да си поставим за цел, дали ще е за зала, дали ще е за на открито. Можем да се справим с всяка амбициозна задача за по-голямо състезание, за дейности, които общината може да подкрепи. Това е моето обращение. Благодаря на всички, които към момента са ме подкрепили, които го правят не само формално, не само с име, но с очите си, с ръкостискането, с начина, по който говорят с мен. Аз това го усещам всеки един път. Нали, има хора, които фалшиво го правят, има такива, които откровенно са груби, неуважителни, но има и хора, които много е трудно да спечелиш уважението, когато го направиш обаче и те се отнесат с уважително. Аз в този момент получавам реално оценка на хора, които сигурно трудно я дават. Затова първо искам да благодаря, че сте тук. За мен самия този факт вече значи страшно много. И тук мога да спра в листата за съветници. Сега аз, освен кандидат за кмет, съм и водач на една от листите за съветници. Това не означава, че се застраховам, ако не стана кмет, да бъда общински съветник. Аз съм бил общински съветник, откакто предния кмет стана кмет. Работил съм като такъв много активно. Не искам да бъда общински съветник, искам да съм ви кмет, но съм посочил тази листа с името си, за да може да посоча с коя листа, ако тя бъде подкрепена, аз ще получа наистина реална подкрепа. Защото един кмет без достатъчно силна листа за общински съветници е много тежка ситуацията. На предните избори гласувалите за мен бяха два пъти повече, точно два пъти повече, 32 000 към 16 спрямо гласувалите за листата. А листата съветници дава спокойствието, което когато някой дойде да говори с мен и аз се опитам и ви кажа спокойно, ще намерим начин, нали това, това. Накрая всичко винаги опира до общинския съвет. Затова съм си написал името, за да може да е абсолютно безспорно. Получих подкрепа от още една листа. Тук има представители и нея от Български възход. Вчера бяхме също на откриването. Можете да гласувате също и за тях. Но въпросът е, че без това означава, че тия в Общинския съвет също ще ме подкрепят. Но без силна листа и без силни листи, които реално да ти помагат в Общинския съвет, това нещо става много тежка задача. Буквално много тежка. Не невъзможна, както показахме, но много тежка. И тук да спра, като с мен са Енчо Енчев, досегашен заместник кмет, знаете, кандидат за общински съветник Ели Досева, председател беше на комисията по спорта и кандидат за общински съветник. Йовчо Свинов също Йовчо, от листата и кандидат за съветник. Като цяло, хора, които работиха изключително активно, опитал съм се в листата да има и опитни хора, и хора, които са нови. Молбата ми към вас е да се помисли, за да може да се осъществят следващите състезания за нивото на езерото. Знам, че там не зависи от вас, там е от гражданска защита. Те имат разпоредби, които трябва да ги спазват от държавата, но в момента езерото е критично ниско, никога не е било така. Разговора, който имах с гражданска защита, беше преди Световната купа. Езерото беше изпуснато под кота минимум, без да се предвиди, че следващите 4-5 месеца няма дъжд, то няма откъде да се пълни, освен дъжд. Понтоните, които община Русе е закупила, вече са на брега, върху камъните и не знам дали няма да се спукат, тъй като те са пластмасови. Щетите, които ще има, ако продължава езерото, то в момента не се изпуска, но те и водата и нивото пада постоянно.
ще стане невъзможно въобще там да се провеждат каквито и да е състезания. Според мен решението е в възстановяването на Чифлишкото езеро. То да бъде като резервуар, където то също са пълни от дъжд, но може да се почисти. В момента знам, че там е трънясало и няма как, но ако се почисти неговото корито и там то бъде държано в резерв, няма да допуснем да се провали някой голям форум. Говоря за състезания, които може да се проведе. Освен това, смятам, че гражданска защита, тяхните правила, аз ги уважавам, но живеем 21 век. В Синоптик БГ има 10-дневна прогноза за времето. Това езеро може да се изпусне на подкота минимум за 3 дена. Ако те следят прогнозата и няма дъжд, няма смисъл да го изпускат. Ако видят, че има дъжд, нека да го изпуснат, всичко ще бъде окей. Но смятам, че в следващия ви мандат, стискам палци да сте ви, основно за да се запази инфраструктурата, това, което изградихте през този мандат, ще трябва да бъде възстановяване на Чифлишкото езеро като резерв за голямото езеро. Това, което се случва всяка година, е, че нивото се спуска до определени сантиметри на стената, след което обаче няма силни летни дъждове, които да поддържат нивото съобразно това, което ние знаем, че трябва да бъде там, ако го спуснем до това ниво. Първо за нивото. Това, което можем да направим за до година е, ние имаме визуален контрол върху смъкването на нивото. Това може да се направи да се сподели и да се контролира едновременно и от хората, които сте там на място и реално да се спре, нали, по-рано, а не да се изчаква да се изтече окончателно. Това е едното. И второто нещо за Чифлишкото езеро. Когато започнах да работя 20-та година, твърдо работихме за удълбочаването на язовира в Липник, мисля, че сме го говорили много пъти, като сме търсили инженери от такива по река Дунав, работещи на черноморските пристанища за дълбочаване на лимани, които работят по предприятия. Като първоначално мислех много усърдно, месеци наред, че язовира действащия може да се продълбочи, като се измучи тинята. Тя бъде изнесена през тръба в гондоли и гондолите на сметището. Това нещо технологично ми обясниха в крайна сметка, че не може да стане, защото има максимална дълбочина до 3 метра, която смучи и в най-дълбоката част тази тръба не може да стигне нивото, което е необходимо. И за жалост, експертите това, което ми обясниха е, че основният ни язовир вече при стената, когато трябва да е 8 метра, е 4 и е много затлачен. Това се получава, защото водата от нашия язовир излиза на малък ручей, т.е. той излиза само през приливника. Ние нямаме като на голям язовир, примерно батак, отваряш и самия излив на вода, като пускане на вода в обем голям, който да измуче тинята. И реално с годините нашето единствено решение е следното. Пресушаване една година, удълбочаване една година, пълнене третата година. За да се случи това, задължително преди това трябва да е напълнен Чифлишкото езеро или язовир, той е язовир, за него има проект, затова е пресушено. Имаме възможност, стената е в много добро състояние, да се направи само бетонен приливник. Може би това е необходимото. Намерили сме и варианти през тази година вече за почистване на растителността, която е в язовира. Имаше платени варианти, безплатни варианти. Въпросът с този язовир е, кой ще го стопанисва. Нали, дали общината ще поеме и този воден обект, което не е толкова страшно, или ще се намери търговец лице, както е било на времето. Това, което аз смятам, че трябва да се възстанови. Думата ще избягва, но сме направили всички предварителни мерки, т.е. устойностили сме бетонния приливник, намерили сме начин да се почисти растителността към момента и дали ще се намери търговец, който да го стопанисва или общината също може да го направи. Да, за съм да се възстанови Чифлишкия язовир. Но най-вече камерите при спускането на нивото, ти си го казвал и миналите години, ние ги спускаме до едно ниво, от което от напоителни системи казват да се спусне. И след това вече като няма дъждове, нивото продължава да пада. Така че съгласен съм с това нещо, прав си.